Здравейте хора, вие сте с първия ми епизод. Това е оцеляване на Майнкрафт. Тук до мен е Сашко. Здравейте. И днес ще оцеляваме. Ти за дърво, аз за храната. Айде да пробваме. Да, трябва да си намерим такова. Ти седи на плажа, аз ще търсим храна в гората. Намерих едно кучето, дава ли нещо? Не. Погре не го удари. Да, намерих май птица. Трябва се кокоши. Нищо не виждам, нема храна. Виждам тимето само. Аз и виждам. Не ме търсите да не се загубиме плаж. Намерих нещо като езерце, аз тук. Само кучето намирам. Само тъпото куче. Ето виж какво за нас. Гледай. И то тепа, бе, тепа не го такова. Айде, отчете. Нема нищо, аз тук... Ева там горе на скалата към право. Ела при мен, аз тук намерих много дърво и свободно поле за къща. И ти къде си? Намери ли ме? Ой, не мърдай. Виждам те, идваш, нали? Ето те. Чакай да... Аз взимам дърво, тук си е мрачно. Аз ще правя мина. Добре, дай, ще го ползвам. Вземи дървото, че го таковах. Дървото. И таковах едно дърво. Само стълба мога да си направя. Бе ти после в скалата. Така, аз тук ще вземем дърво. Да си направя лопата, кирка и такива работи. Искам да намерим да направим камина. Ти почва да таковаш. Да търси някъде да правиш. Ето е тук ще направя. Аз ще направя камина, за да има къща на дървото ли ще правиш? Не. Бърна ли си? Защо? Аз виждам. Защо после не го направиш? Прав си, бе. Ама на мене ми трябва, как се нарисуваха някакви. О, доста добре ти се получи. Аз ще оставам да се строиш, ти си спец в тая работа. Аз ще взема такива да си направим камина. Камън. Да, камън. От доста време не съм я играл, не е такова. Аз преди малко си я свалих. Да, ама ти си беше научил всичко наизуст. Още от тогава ги знаеше нещата наизуст. Колко такива взех? 5. Скали? Трябват ми 8. Да, още една ми трябва. Къде да сложим, ела? Да видим. Тук. Крафтинг тейбъла, къде е? Дай да е в къщата по-добре. Дай да тук да я сложим в къщата. Аз ще направим нов крафтинг тейбъл. Още и той е резервен отвънка. Що 7, бе? Наред, това ще го взема. На сутринта ли ще правим мина или? Ама нямаме... Май ще се стъмва. По-добре да завършим къщата. Нема ли да е по-разумно да си завършим? О, я виж го. Ела. Царе, бе, къде изчезва всичко? Там горе, видиш, има кол ходи го стигне. Ако може. Ама ми трябва каменна кирка ми трябва за него. Път ще си направим, изчакай една каменна кирка, 3 ли беше? Да, 3 камъчни. Значи, още 3 такива трябва да взема.
Така. Аз тук може да направим и втора къща, къде почнах да... Майче ще разимам. Айде по-бързо. Ара пуснах камината вече от кирка, направил съм кирка и строи къщата, знаеш. Аз съм най-постижа. Покрив ще правим ли? Ще направя. Супер, а сега как ще стигнем догоре? Ели копай камъки, дигай се. На теория е лесно, Сашко, на теория е лесно. На теория и аз мога да го направим. За какво не можеш? На теория. А ние не описваме теория на глупостта. Почти я завърши. Супер, аз не мога да достигнем това, само се качих нагоре. Добре, да помогни ми. Изчакай малко. Стой да съм къде. Аз почвам да се катера. Седим. Имам още две дърт. Край. Супер, аз посвърших дърта. Камък. И камък не имам дърт. И първо камък. Стигнали ги. Почти. Готово, качил съм се на върха, само че. Аз съм тук на върха. Сега под тебе точно. Дай надолу. Тука. Дай там. Метни. Лопатката. Тука ли? Не бе, ти е до ръба на скалата. Ще имаш място къде да стъпиш. Дай надолу са. Метни се. Дай метни се. Има едно купче. Така. Дължи. Дай още. Ето тук. Добре, ето тук, да, ето. Дай по-бързо. Взех ги, само че тук имаше само едно и имаше. И надолу има още. Чак не виждам, нема. Ох, Сигурно нагоре. тук е. Там. Там. Видели? Колко е малко по-надолу. Още. С лопатката ще е по-бързо. Чакай. Добре, сами настрани, е на тука. На тука. Ох, На тука, напред. нагоре е там при дърта. Дай за колко. Още нагоре. Така ли? Още нагоре. Не на така, нагоре. На така. Добре, копаш. Сега дърта да го такова ли? Ето. Супер. Ой, вече имам и такива. 3 съм взел, нямам повече. Айде, идвай. Умрех. Не съм. Пускай, много бързо работиш ти. Ама не забравяй, че бърза работа там за майстора. Трябва ми пръчки, за да Пусна ли ги? Имаме. Ето при вратата. Чакай да направим пак ли, че нищо не виждам. Пази се да не те ударим. Ударих ли те? Не това бе, това. С тия пръчки да направил съм без да искам. С тия пръчки да направим ли още дъртове? Дай сложи още такова. Дърт? Не, торчове. Да, торчове. Сложил съм всички торчове. Имам 11 торча аз. Си всички сложил един да по-след. Не имам още един ли да сложи? Да. Така, добре ли? Мисля, че това беше за този епизод. До следващия път. Айде, чао! Чао.